Здравейте, аз съм Бояна и добре дошли в моя влог, където днес ще видите една моя събота, защото днес е събота, как протича в моя живот и се надявам да ви е интересно. Аз преди малко ядох и съм се облякла и съм си направила така рутината. Просто сега малко ще си сложа грим и ще си махна плитката. Надявам се нещо да е станало с косата ми. И след малко с мама ще ходим в Пловдивския университет, където ще има някакъв клуб, нещо такова като като лекция и тя мама много не знае как ще процедират нещата, защото ще е за първи път и реших и аз да дойда с нея. Снимка. Добре. Къде? Къде? Натам е. Добре. Сега с мама отиваме до Била, защото има време там до моя урок по пеене и свърши този клуб. Мога да кажа, че беше интересно. Имаше интересни моменти, но да. И сега ще видим какво ще си вземем с мама за хапване. Така малко настрани, няма нищо. Дойде! Така забързо. Ние с мама се наядохме, обаче да покажа какво си взехме. Взехме си тари, си бяхме взели това с кайсия и крем има вътре. Взехме си 4 круасана с масло. Взехме си 2 гевречета, вече едно с сирене и рокчета 4 с маслини. И това е. Испански, но не мога. Мога ти кажа аморе мио. Така сега с Адите, с моята дружка. Ще ходим на танци най-накрая. И то ще танцуваме Black Swan. На BTS. Трябваше малко едната да е в бяла, другата черна, но малко така не стана. Да. Остави. Не се коментира това. Да, някой друг път. Да. Някой слънчев ден. Когато снимаме видеото. Да. То реално, защото тя, нали, Русалка ни даде да правим такива видеа, какво ни прави щастливо до 13 май. И реално, като да направим кратък филм. Да, и нашите видеа реално ще бъдат сходни. Сходни ли думата? Да. Сходни. Ама, горе-долу, да. Горе-долу, да. Защото Моето ще е по-естетика. моето ще е Не е така. И кой ще ги обработва аз? Море ми. Това трябваше да го кажа. Реално слушах сега испански балади и се чувствам като Шкира, но по-романтичната версия. Да. Аз пък гледах много хора с черно днеска има облечени. Защото, нали, черното привлича слънцето. И на тях дем топличко.
Аз забравих да снимам малко. Пак сме с Боби. Мръсна ли ти е камерата или така ми се струва? Оф, май ми е мръсно. Така, ами... Аз забравих... Опа. Аз забравих да снимам, ама да, и сега сетих. Седнали на едно заведение. I like Creole. И там. И май Габито видя... Постоянно търгена, ама не съм служихна. Не мога да разбера нали е това. Много ми прилича на него. Много, ама... Има нещо, което и не мяза на него. Той май да би се облякал така. Не знам. Да, ма има и предвид, че по телевизията изглеждат различно, отколкото на живо. Да, може аз ако отида да питам, извинявай. Случайно да си... Ти случайно си Ергена. Ако изгледа някаква такова странна... Какво? Ще е много неловко, ама... И прилича на него и по височина. Да, малко каже да, какво? Бих се снимала с него, какво? Искаш ли да го питам? Пък е по-муркавичък съм има фанал. Те им тъкмо от Шри-Ланка, обаче аз не там, те трябва да са в Шри-Ланка. Според мен май не са. Не знам. Според мен защо да са? Не знам. Не мога да разбера дали е това. Май не. Добре. Добре, той да се поръча. Добре, ние по принцип, аз ще си поръчам хумус с месо паста. Аз пък си избрах зелена салата с домашно маринована сьомга, както такива неща. Да. Да. Аз между другото за първи път сядам в капана. И аз не съм седала. Щяхме да седнем някъде другаде, обаче беше затворено. Да. Значи по принцип ни дойде храната преди няколко минути, обаче ние започнахме да ядем. Да. Да. И е топ. Много вкусно, наистина. Много. И сега Габито се сети, че де факто трябваше да го снимаме този човек. Стига, много наистина. Стига. Значи хубаво примерно да не бяха чула, нали, да го питаме за снимка, обаче как ми се сети? Така си извада телефончето и да штраква една тайна снимка. В смисъл... Ама като ми е толкова акъла. Виж, поне сме в капана на хубавичко. Да. Много е яко. Абе, може да го видим и сега като се разхождаме на главната. Може. Там бях до туалетна и Габито каза, виж, донесоха ни лампичка. И на моята реакция беше... Ще кажа, че не си виждала такава лампичка. И сега Габито се опитва да направи, т.е. прави снимки на... Не е това. Защо я? На мен ми харесва как... Чакай. Добре, значи се опитва да прави снимки. Да. Не ми е достатъчно тъмно, но не ми е и толкова светло. Не, в смисъл, някакси трябва да има хубав контраст. Виждаш ли за какво ти говоря? Това е. Това е стилката и това е. А я другите? Аз направих много между другото, ако искаш ги разхидай. Дай, аз да снимам нещо. Добре, снимай. Ето я Боби. Завили сме се с едни от елца. Тази също е яка. Да. Вижте колко... Чакай, ще го представя на камерата. Вижте колко готино Те са яки. стана. И те са яки. Да. Искаш ли да си направим снимчица? Да. Ами хайде. Наистина. Така ли? Виждаш ли? Това е. Това е, когато две приятелки могат да снимат хубави снимки. Това е. Това е. Виждаш ли? Аз съм като модела, че си. Това е. Така. Сега отивам към спирката,
И тя Габи малко ще ме изпрати. Да. И там качихме сторията, качихме постове. Боби ме ентусиазира да кача и аз пост. Добре, че съм аз. Да. Първия пост. Ами, тъй като са такива хубави И снимки, аз съм го как снимала. може да ги кача? Смисъл, толкова добре станаха и то бяха много малко, между другото. Смисъл, много малко опити и Да. много добри снимки. Да. И някакво след ресторанта седнахме на една пейка и Сигурно за 5 минути само гледаме снимките, гледаме някакви сторите тук да качим и си мълчим, седим на бога и мълчим. И аз ама само... не, даже беше повече време. Да, и аз само, нали, като съм готова, викам, че така ще седим, ще мълчим. Ама просто ние си разгледахме снимките. Да. Аз сега се прибирам. Току-що слязох от автобуса и може да видите постовете новите, то не знам кога, надявам се скоро да го обработя това видео. Малко е шумно, защото минават коли и автобуси. Буквално сега снимам там някакви видеа, такива неща и TikTok реших да направя някакви, може би ще кача един. И докато снимам видеа и някакви такива неща, видях мама да идва и аз там ми махаме и така подскачам. Обаче тя едва ли ме видя и ето там паркира. И да. Ще завършвам това видео, защото свърши деня, съответно. И ако ви е харесало това видео, може да го харесате, да коментирате коя част от видеото ви е харесало най-много. Може би този влог е станал разпокъсан, не знам, може би не, ще видя когато го обработвам. Но да. И ще ви очаквам в следващия влог. Чао!